Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще цъкаме мини-игри. И тъй като епизодът не стана кой знае колко дълъг, искам да ви попитам дали желаете да ги правя по-дълги и дали изобщо искате такива клипове. А ако искате, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако се имаме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И да не забравите, че тази вечер съм нажила в Facebook страницата ми и тъй като не знам към колко ще почна, най-вероятно към 20:00, може да следите, а линк към нея ще откриете долу в описанието. И сега ви пожелавам приятно гледане. Това не харесва така, заради тия рампите, деца направени, можеш да слезеш, но не можеш да се качиш. А не, обратното е. Не можеш да слезеш, но само се качваш. Виж какво е. Ужасно. Много ме хвана яд. Я да пробвам всъщност със скорост да го мина, това да видя дали ще забие колата ми. Айде, монстър, успех! Пробвам го да видя дали... Окей, с тази кола мога го минавам, аз мога ще просто да си го хвана без да се притеснявам за скапаната рампичка. Фак! Опа, в средата съм, внимавай! 24 човека. Това се обръщи, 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 обръщи. Чакай, те са от двете страни, на къде да обърна? Не, един е отдолу. Гледа, някакъв ми стресе челно! Помислих, че ще ме обърне. Защото беше с Тракс. Не, няма, че опитам да се запазя колата, че това е. Ми, няма да се получи. Гледай, тоя тука пич лети 10 км. То ми я даре без да ме пипа. Няма как да ми се получи, като някой не иска. Взимай! А, помислих, че ти прилетя. Олеле! Моля ви, не! Аз ще мина отдолу малко. Знаеш ли, че така ще стане? Винаги става така! Винаги става така! Ми да, брат! Направиха ми рампа, докато стоях на едно място. Еми, затова не стой. Аз не стоях, цепелина! Аз обръщах, един съзентурно ме шиба. Добре, че не ми я даде. Един мина под мене и стреля ми и после падна върху друг, който ми стреля. Ето, аз ще го изкарам. Не успях. Слизам надолу. Заклещих се за малко. Няма бомба, няма бомба. Има бомба. А, добре. Не ми я върна. Опитах се да го изкарам! Ама не се получи работата. Аз си мисля, че това ще е много по-бързо. То падна! Той, той е по-маневрено някакво. Не, не падна! Двете бомби се блъснаха една друга. Да, виждам. Бум! Къде е следващата? А, от другата страна са. Окей. И двете са. Не! Някои хора не могат да карат. Я да те гледам, чакай. Как се сменяш и човек? Дава ми само бомби да гледам. Така. Опа. Е, то ти дава само бомби. А, ето, ето. То така може да подсказваш, ако ти дава само бомби. Бум. Тя как? Добре, във се гледам по тебе. Окей, окей, окей. 12 човека. Всичко е точно. Ай, сега вече не е точно. Добре. Стана работата. Оцелях. Нали знаеш, че колкото пречат тези дървета в центъра на мапа, толкова пречат и тези клони в центъра на този мапа. Да, знам. О! Вързат. Той е с пагани, няма да те хване. Не знам с какво е, само знам, че кара зад мен обаче. Не, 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 не насам, не насам. Брат! Той беше толкова смет, не знам. Гледам. На мандра се идиатка. Айде! Не, между другото... Добре, че нямаше десинк! Добре, че нямаше десинк! Вече не десинква сървъра по някаква причина. Десинква, десинква, дароха ми без да ме пипат. Ама тоя път не стана. Тоя път по-скоро съм бил по-далеч на него от... Да, се тая. По-малко е десинква обаче. Добре, тоя добре, че скочи. Един умря. Не съм. Ти си. Да, да ми я без да ми пипа. Може да го нахванеш на ускорението, можеш. Е, ти... Като се обърнеш. Не, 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 защо не гониш циклон? Можеш ли да хванеш 200-то? Зенторното задължително. Лесно ти е. Айде 200. Браво. Мале, то се опитва да те шибне. И падна сам. Не, не, моля те умри. Моля те умри. Той е тъпак. Зенторо, няма да ти е проблем. Ще загубиш.
А сега загуби го, съжалявам. Загуби го. Хвана те зенторно, брат! Васе, хвана те зенторно! На ме! Спечели го! Умрахте всички. Спечели го, спечели го, спечели го! Хваната зенторно, просто трябваше да дадеш газ. Слушай сега, не се блъскаво, опитвай се да ги бейтнеш до ти се мет. То да се опитам. Така си, така си играй. Не опитай, защото няма да се получи като гледа. Има твърде много коли, брат, за да се опитам. Трябва да се отделя някъде и то ще го боцна. Боцна си го и са, ето виж, не знаеш, че то ще дойде да те размажа. И другия слушай. Айде, само ще карам. Добър ти гори най-накрая се усетя. Чакай, камера. И да видиш, ляпа е лесна жертичка. Просто отиваш я да защитваш. И си готов. Добре, слушам, шефе. Ето, примерно, това там може да изнесеш. Да, да, то не го мръднах. То не го мръдна заради лага, не заради това. О! Бит ме! А така, сега гони Итали. Не, това не е Итали. Това не го гони. Не може да го гони. What? Ето казах ти, че е заради лага. Тук почти няма значение тежестта на колите. Има значение колко ти е за интернет. Ти си идиот, за малко, ако то се беше усетил. Окей, имам много рампи, няма никой около мен. Мога да се налаво или надясно? Ами, стой да видиш къде ще има повече. Да. Сега си добре. Сега съм паткамчо. Е така, стой на синото, на синото, на синото. Добре, вече. Еми, той едно от двете ще е. Не! Не, то там има много! Не, няма значение, няма значение. Той е късмет сега. Абсолютно до късмет. И да има повече рампи, просто зависи. Yes, yes, yes! Аз съм! Айде! И сега гледаш, има някакъв друг. Добре, няма. Не мога да повярвам. Кое, това ли да взема? Да, това е мощно. Ускорява добре. Чай да сложа оффроуд. Топа няма, не мога да сменят гумите, лад. Няма, на камиони не се сменят гумите. Добре. О, той е от трактор! Топ е с гумите, мале, той ще... Това с трактора, ако не са направили нещо на трактора в играта, е GG. А, изкъл е взел трактор. Виж камиончето как ще откоя. Опа! Леле! Еми аз май съм най... О, човек, това много се обръща обаче. Е, не се обръща много, просто ти скочи на прилог. Не знам. Мисля, да виж центъра на... Тежестта му е не много, окей, ама... Да, изобщо не му е добре, ако питаш мен. Много тромаво завива. Чакай. Давай напред, назад, да. Чакай, ми блъскат ме, брат! Гледай го, той ме е запушил! Мръдни се, той се блъска нарочно в мен! Не, да, виждам. Че има репорт. Помагах. Чакай, на къде ще хване? Опа! Ето, малкия! Поц! Ооо, смажи го! То ще ми... Тролер! Брат, то се играе срещу линията, не срещу хората. Нали, скълче! Боц! Ма не, дей с аз диспект съм си. Няма, няма. Виж думите на трактора, джи-джи. Ей, той го паде по глава, обаче умира. Не. Да бе, не. Ти съм сигурен, че... Аха, да, моля ти се. А къде тръгва да се блъска? Чакай. Върни се. Има едно нещо, трактора, всъщност... Опа, той го закачих. Така че е много трудно да се обърне трактор. Да пробваме ли? Пробай, няма да ти се получи. Аз ти стрелях. Нищо си назад на... Аааа! Парирата удри назад, така имаш повече шанс да оцелеш. Назад, остри се, остри се, остри се на... Е, няма, то ме изстреля, брат! Еми... Айде, момци. И момичета виждам, че има. Засили се и засилвай пикапите в началото, остри трактор. Чакай, тия малките, нали? Ама... Те големите ми пречат! Брат, много е тромаво, трябваше е такъв пикап да взема! Не, много е бейсик и е много скучно с него. Никога не взимаш такива бейсик. Опитам се да го обърна, ама той трактор има... Начина да докажеш, че си... По-добър център на тежеста от мен. Ето, то го обърнах. Ама то, де чот ме троли? Де чот ме троли? Той преди ме блъскаше. Репорт ли го, имаш го на клип. Скопче? Един умря, what? Мале, колко ти бъде... А, видя ли?
трактора като му удариш главата умира, ето изгърмяха двама. Добре, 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 добре. Лагна ми? А, да, те чорно те такуване още. Така, назад. Аз ако сплескам някой мога да го убия по принцип. Аз имам скок, защо не скочих? Ето го и Мартин чумря, ето още го сплескам. Само аз си батни. Видя ли го той? Ето, това ти казвам, не взимай пикапля, взимай нещо за бат. Лол. Давай, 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 зареди, зареди, зареди. Боц. Не се боцкай с колегите. Не, ти ме запушиха, няма ми заради джумпа. Няма ми заради джумпа. Зареди ми. Ама накрая. Нищо, чуме сега. Не, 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 не. Айде. Е, това моето е безгранично лош късмет. Спечелихме едни бомби, едва ме дам. Спечелихме един Fallout. И накрая късмета си беше заминал. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!